И здравейте хора, вие сте на канала Никоник. Това е първия видеоклип дълъг на тематиката на игрите. Върнах се след доста голямо отсъствие, така да кажем, защото просто нямах желание да снимам просто нищо. И развивах други мои канали. Ако искате да се абонирате, ще оставя линкове към тях в описанието. За днес съм измислил едно много интересно нещо, което след секунда ще ви покажа. И сега ето го нашето изпитание. Значи, нашето изпитание ще бъде кой дъпна на 600 купи. Някой от тези броуери ще трябва да дъпна на 600 купи. И да видим сега кой ще бъде това. Да видим. Финкс ще трябва даъпна на 600 купи. Добре, започваме. Вече сме в играта с Финкс. И аз лично би глупал в Trio Showdown, защото там според мен е най-лесно сърват купи. Ето така. И да започваме. Ще ви показвам на всеки, според мен е 50 купи. Тоест на 450, 500, 550 и 600. Айде да започваме. Първата игра, както и последната, ще изиграя на видео. Така, сега. Окей, Бери и Спраут. Сега ще видим какво ще може да направим. Така. Сега да видим. Този бокс също го получихме. Между другото, тези рекорди според вас дали бяха добро решение за добавяне вместо мастеритата? Нали, рекордите, които замениха мастери. Защото според мен те малко ни скамнаха от Supercell. Защото ни обещаваха много повече награди, отколкото на практика получихме. И затова ми е малко гадничко, така да кажем. Защото наистина ни скамнаха от Supercell. Така че да. Не знам. Опа. Добър мув. Така, да видим сега какво ще направи Спраута. Трябва само да убиеме Сандито, за да не си загубя поне уинстрика, защото имам 11 уинстрик. Добре. Явно началото няма да е чак толкова добро, само плюс 2 купи за трето място. Ще се върна на 450 купи. Малко не се връщам на 450, но искам просто да ви покажа този рандом с Ханк. Просто какво прави. Просто стои на едно място и аз не знам какво прави. И той, разбира се, умря. Ето сега и последната игра до 450 купи. Да, ето 450 купи. И летиме към следващата цел, която е 500 купи. Но първо да видим какво ни се пада от Боб. 1000 купи. Добре, ще се видим на 500 купи. По едно време разбрах, че в Trio Showdown има тимейти, които могат да не са чак пак толкова силни и реших да мина в Solo Showdown. Ще се видим, както казах, на 500 купи. И ето въпваме и 500 купи. Малко отгоре ги вдигнах, но нищо. Това може цяла игра да се събира тези купи, които отгоре въпнах.
от стардроповете дейлитата се падна Legendary. Това е интересно. Да видим какво ще ми се падне. И това е Hypercharge на Мейзи, Между другото, доста добър Hypercharge, който ви съветвам, ако можете, си го купувайте. Доста е добър. Между другото, аз даже успях да си го взема. Аз я апгрейднах току-що. И да, ето го хайпера. Да. Според мен е доста добър хайпер. И ще го изпробваме сигурно в следващата серия. Между другото, поради технически причини, това ще е последната игра. 550 купи, защото имаме технически проблем. И да. Няма да бъдем 600, извинете, но може би по-късно. Може би не по-късно, а в друга серия ще можем да ги опнем. И без това, за сега вече седя 1 час и само играя. Така че да. Това е последната игра. Според мен от ето сега, от момента в който престана по-точно да говоря, ще ускоря играта. И ето сега са upнати 550 купи. Малко пак са прекалено количество, но извинете, но целта няма да бъде достигната. Но според мен ще бъде достигната в някои от следващите серии. И също да напомня да се абонирате и да поставяте лайкове, за да излезе продължение по пушването на Things.